вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. Историята на България далеч не е низ от славни победи и периоди на възход. Има времена, в които държавата е поставена под сериозен натиск и дори изчезва от картата на света. Нейният народ обаче не се примирява задълго с това положение и въстава с оръжие срещу чуждата власт. Традициите на българските въстания могат да се проследят още след подчиняването на българските земи от източната Римска империя през 1018 година. Най-мащабни сред тях са въстанията на Петър Делян от 1040-1041 година и на Георги Войтех и Константин Бодин от 1072-1073 година. Въстанието начело с Петър Делян избухва в Белград. Смятан за внук на цар Самуил, той е провъзгласен за цар на България. Като причини се сочат налагането на паричен поземлен данък и поставянето на грък начело на Охридската архиепископия. Движението бележи успехи и обхваща цяла Македония, разпростира се в Тесалия и даже достига Тива. След ослепяването на Петър Делян от неговия братовчет Алусиан, обаче, той е отслабено и скоро потушено. Близо 30 години по-късно Скопие е център на българско надигане. Негов водач е Георги Войтех, сочен за потомък на кавханска фамилия. Като съюзник е привлечена сръбската държава Зета, начало с престолонаследника Константин Бодин, коронясан за български цар под името Петър. Въстанието се разпростира в Македония, Нишко и Косово, но след около година е разгромено. Георги Войтех е екзекутиран, а Константин Бодин изпратен на заточение в Сирия, откъдето успява да избяга в Зета. Борбата на българите за освобождение приключва с успешното въстание на братята Асен и Петър. Така започва епохата на Второто българско царство и България отново се утвърждава като един от водещите фактори на Балканите. Появата на османските турци в Югоизточна Европа обаче в крайна сметка довежда до разрухата на българската държава и дава началото на една епоха, донесла катастрофални последици на нейния народ. Българите отрано показват, че няма да се примирят с новото положение. Така в началото на 15 век Константин и Фружин, наследници съответно на Иван Страцимир и Иван Шишман, организират първото документирано въстание срещу османците, подкрепено от Унгария и Влашко. Двамата братовчеди се възползват от войната за престола между синовете на султан Баязид след поражението му през 1402 година при Анкара от монголския предводител Тимур. Така се поставя началото на тенденцията въстанията да се организират в моменти на слабост за османската държава или при конфликт с друга страна. Затова в следващия век и половина няма сериозни бунтове, тъй като е време на могъщи султани, сред които Мехмед II, завоевателя на Константинопол и Сюлейман I Великолепни. Това се променя в края на 16 век, когато османските военни успехи намаляват и през 1593 година избухва война между Високата Порта и Хабсбургската империя, подпомагана от Трансилвания, Влашко и Молдова. В тази обстановка започва да се крои първото търновско въстание. Негови водачи са никополският търговец Теодор Балина и търновският архиепископ Дионисий Рали. Създадена е мащабна конспиративна мрежа, а посредничеството между българите и силите на Свещената Римска империя е поверено на добровничките търговци Павел Джорджич и братя Соркочевичи. Бунтът е обявен след нахлуването на влашкия войвода Мирчо Храбри при Силистра. Междувременно в Търново за цар под името Шишман IV е провъзгласен Теодор Балина. След изтеглянето на влашките отряди от Силистра обаче, османците обръщат поглед към Търново и го превземат и плечкосват. Век по-късно българските земи стават арена на три големи въстания, тласнати от провала на османците в превземането на Виена през 1683 година и контрнастъплението на европейските и противници.
През 1686 година в старопрестолния град е обявено така нареченото Второ Търновско въстание, начало с Ростислав Стратимирович, предполагаем потомък на стацимировци. Конспирацията е разкрита поради предателство на грък и така част от лидерите са екзекутирани. Въстанниците обаче действат бързо и овладяват Търново, а движението се разпространява в Силистра, Габрово, Троян и други. В отговор е изпратена османската войска, която достига до някогашната столица и я превзема. Междувременно въстанниците се изтеглят в Габровския Балкан, където сформират нов отряд, подсилен от чета. Последното им сражение е при София, където бунтът окончателно е потушен. 2 години по-късно започва Чипровското въстание, организирано от българи католици, сред чието лидери са Петър Парчевич и Георги Пеячевич. То се дължи на хабсбургското навлизане в Белград, а във вътрешен план на османските данъчни тежести във връзка с войната и западащия руден поминък. Бунтовниците завземат Кутловица, днешна Монтана, а заедно с тях се вдигат и православни българи от северозапада. На помощ на османците си притичват унгарски протестанти, начело с отцепника Имре Тьоколи, които подчиняват центъра Чипровец и отдавят въстанието в кръв. Година по-късно, отново със щедри австрийски обещания, оръжие грабват българите от югозападна Македония, начело с воеводата Карпош. Те овладяват Куманово, Крива Паланка и Скопие, а Карпош е удостоен с генералски чин от Леополд I, но след принудително изтегляне на армията му на запад, османците потушават бунта. След Карловацкия мир от 1699 година, Османската империя претърпява значителни териториални загуби и изживява сериозна вътрешна криза. Но въпреки това, в следващия век големи въстания не избухват. Това не е изненадващо. Изминалите бунтове изтощават населението, появяват се кърджалиите и започват конфликтите на османските отцепници, докато националното чувство е притъпено от действията на гръцката патриаршия. Първите прояви на българското възраждане променят всичко това и през 30-те и 40-те години на 19 век в северозападните български земи последователно избухват редица въстания, провокирани от увеличените данъци, смазващата корупция и своеволията на турските първенци. Революционни прояви се организират и във войните между Русия и Османската империя. Най-масовата сред тях е Тракийското въстание от 1829 година, станало факт след превземането на Созопол от руснаците. Населението на Странджанския край се надига и с модерно оръжие от руската армия превзема Сливен и неведнъж разбива редовни и нередовни османски части. Разпространява се чак до Лозенградско и Люлебургаско, но с подписването на примирие между Петербург и Високата порта, въстанническите отряди са разформировани, а опитът на Георги Мамарчев да вдигне нов бунт е спрян от руските командири. През втората половина на 19 век възниква коренно различна обстановка за българската борба. Георги Раковски създава организираното национално освободително движение, появява се БРЦК, а Васил Левски започва да гради своята комитетска мрежа. Всичко това води към една цел – освобождение чрез всеобщо въстание. Опит за такова е направен през 1875 година с така нареченото Старозагорско въстание. Външните условия изглеждат благоприятни предвид революцията в Босна и Херцеговина. Организаторите обаче не отчитат състоянието на комитетската мрежа, не се отделя достатъчно време за подготовка, а БРЦК е раздиран от брожение. Така на уговорената дата само малка група от Старозагорския комитет предприема действия заедно с изолирани чети в Русенско и Шуменско. Няколко месеца по-късно в Румъния е сформирован Гюргевският комитет, който решава да вдигне въстание през пролета на 1876 година. За тази цел са сформирани 4, а според други сведения 5 революционни окръга. Първи Търновски, втори Сливенски, трети Врачански, четвърти Пловдивски и пети Софийски. С вдигането на бунта се предвижда създаване на 24 укрепени пункта за защита на населението и временно правителство, което да провокира намесата на великите сили.
но още в началото възникват затруднения. В Търновския окръг подготовката започва едва през февруари, а основната отговорност ляга върху местните дейци, а не върху апостолите. В Сливенския окръг се появяват спорове относно тактиката и там в крайна сметка се налага волята на тамошните войводи за организиране на голяма чета вместо масово надигане. За Врачанския окръг един от проблемите е липсата на достатъчно оръжие. Приготовленията вървят най-добре в Пловдивският окръг, преместен в Панагюрище. Тук Георги Бенковски и Панайот Волов успяват да проведат добра подготовка на селищата и да създадат укрепени планински лагери. На събранието на окръга в местността в Оборище за начална дата е определен 1 май. Планът е осуетен от Ненко Терезийски от село Балдево, разкрил всичко на турските власти. В Копривщица заптиятата се опитват да арестуват Тодор Каблешков, което го принуждава на 20 април да обяви преждевременно въстанието. С изпращане на прочутото кърваво писмо, едно по едно населените места в четвърти окръг въстават, а в Панагюрище Бенковски сформира прочутата хвърковата чета. За кратък срок се надига почти цялото Средногорие и някои родопски села. Търновският окръг въстава близо седмица по-късно, а в началото на май в Сливенския започва да действа четата на Стоил войвода. Във Врачанско апостолите решават да изчакат пристигането на Ботевата чета. В няколко дневни сражения срещу многобройните баши-бузушки и черкески дружини, въстанниците се сражават храбро, но намесата и на редовната турска армия обрича тяхната съпротива на провал. Потушаването на въстанието е почти безмилостно, а зверствата в селища като Перущица и Батак провокират бурното недоволство на европейската общественост, информирана за тях от хора като Джануариус Макгахан и Юджин Скайлар. Макар вътрешно раздвоена, Русия прави решителната крачка и обявява война на Османската империя, която през 1878 година довежда до освобождението на България. Извън нейните предели остават стотици хиляди българи, които в търсене на обединение с родината продължават въстанническата традиция. Няколко месеца след Берлинския договор в Македония избухва Кресненско-разложкото въстание, потушено поради вътрешните противоречия на лидерите му и недостатъчните ресурси. Възникването на ВМРО през 1893 година дава началото на една по-организирана революционна дейност в Македония и Одринска Тракия. Тя дава плодове през 1903 година, когато избухва и последното голямо българско въстание срещу чужда власт – Илинденско-Преображенското. То се смята за най-добре организираното, като по различни данни в него участват близо 26 000 души. До решението за въстание не се стига лесно. Дейците на ВМРО са разединени. Противниците изтъкват липсата на достатъчна подготовка в някои окръзи, както и недостига на оръжие и провизии. Привържениците на идеята посочват други фактори. Засилените турски репресии, тласкащи все повече хора към въоръжената борба и зачестилите сблъсъци между чети и аскери. Смята се, че в крайна сметка се стига до един компромисен вариант за класическо въстание само в най-подготвените области, а в останалите – засилена четническа дейност без въвличане на населението. Бунтът избухва по план на 20 юли 1903 година в Битолския революционен окръг. Обявена е Крушовската република, а борбата се разпространява до Леринско и Костурско. На Преображение Господне се вдига и Одринска Тракия, където върху контролираните от комитите територии е провъзгласена Странджанската комуна. На Кръстов ден в Серския окръг излизат четите на местни дейци и на българските офицери от ВМОК. Тактиката за поетапно избухване на въстание до някъде изненадва Високата порта, която контрира с изпращането на многохилядна редовна армия. Двете въстаннически републики са смазани, но българите се сражават храбро и въстанието във Вардарския край е потушено чак към края на септември, а в Егейския дял продължава до края на октомври. С помощта на морски десант, османски части потушават движението в Одринско още в края на август. В Серския Санджак
където четите приковават 15 000 османска армия, акциите са прекратени в началото на октомври. Подобно на априлското, и Илинденско-Преображенското въстание е жестоко смазано. Според меморандума на ВМО РОДО Великите сили от 1904 година, в сраженията загиват близо 1000 въстанници, опожарени са 201 села, убити са 4696 души мирно население, а беженски поток от над 30 000 се отправя към България. Международната общност и тук се запознава с бедите на българите, благодарение на кореспонденти като Джеймс Баучер, но за разлика от 1876 година, ситуацията е доста по-различна и великите сили ограничават намесата си до реформени проекти, които не успяват да донесат положителна промяна в живота на българите. Крахът на въстанието и неуспеха на реформите убеждават България, че единственият начин за довършване на освобождението е с модернизирането на армията и поемането по пътя на войната. Разглеждайки българските въстания, следва да имаме предвид няколко неща. На първо място, много от тях не са просто авантюристични акции, а се стремят да използват външните условия и слабостта на Византия или Османската империя. Затова техните успехи зависят от тези фактори и рядко си поставят за цел сами да надвият могъщите противници. Ако към тях прибавим хайдушките акции и отделните четнически действия, ще открием, че българите водят непрестанна съпротива срещу своите поробители и твърдението за покорния народ, който не се бори за свободата си, трудно може да издържи.